панорама може би са отгоре до долу, уникален костюм. Само, няма... ако може от едната страна само буката, защото другата малко се напоизцапал. Добре, снимахме преди малко отвън. Общо взето, да не кажа 100%, 97% искат ти да станеш певец на годината, да спечелиш всички награди, ако може. Сега, ако някой друг спечели, обаче това ще го отрежеме за телевизията. Не, не, нищо ние не режем. Сериозно, как се чувстваш като човек, който така доста е пленил хорските сърца? Това е голяма отговорност според мен. Много така директно ми влезе с въпроса. Ами много съм щастлив. Наистина, супер съм щастлив. Аз дори не знам, не знам какво да кажа. Страшно много ви благодаря, хора. Заради вас съм тук, заради вас съм дори в костюм и заради майка ми и заради стилиста ми. И много съм щастлив, наистина. Много ви благодаря на всички, които ме подкрепяте. Вярвай ми, това са наистина една огромна част от феновете на поп-фолка в България. Това ми беше въпросът, какво би пожелал, ти го пожелал вече към тях. Така, нещо, което не съм питал останалите хора. Нещо ново, знам, че правиш много хубави неща. Аз по някакъв път споделям за нещата, които ми сподели в Англия, като бяхме заедно. Да. Все пак нещо ново, което... Така леко да загаднеш нашето предаване. Какво предстои? На първо място предстои баладата, която ще представя днес за първи път на наградите на нашата телевизия. След това предстои едно много хубаво лятно парче, което ще влезе така и в... 2-3? 5-6-7-8 ще е по друго време. Това, за което ти говориш. Да, уникално парче. А вече работиш по него? Работя, да. 2-3 пъти съм загатнал, между другото, казвал съм за това нещо. Супер, чудесно, трябва да се подкрепяме, да се правим така хубава презентация на нещата. Добре, кога да очакваме въпросното 5-6-7-8? Ами, може би лятото ще изкараме с друго парче за есента, за изненада за всички ученици, които се връщат в училищата.